че въпреки че имахме някои много интересни попълнения през последните 5 дена, въпреки това най-големите играчи, най-желаните играчи, като част от една стратегическа игра, която продължава вече и 2 седмици при началото на пролетни тренировки, все още двамата са без договор. Става въпрос за Брайс Харпър и за Мани Мачадо. Като ще дискутираме двамата, като започваме първо с Брайс Харпър. Продължават преговорите на Харпър вероятно и с Филаделфия, вероятно и с Чикаго Уайт Сокс. И към тях междувременно се включиха отбора на Сан Диего според слуховете и онзи ден също така според слухове. А и не, всъщност имаше официална среща между ръководството на Сан Франциско Джайантс и Брайс Харпър, които не се знае как са протекли. И интересно наистина кой ще подпише с Брайс Харпър. Аз лично не очаквам Сан Франциско, не очаквам играч с звезда своя състав да подпише с Брайс Харпър. Според мен Нью Йорк Янкис няма да подпише нито с Мачадо, нито с Янкис, въпреки едни слухове, които ще обсъдим след малко. Сан Франциско Джан също няма да вземат. Също няма да вземат Брайс Харпър, защото това може да означава и разделяне с Майсън Баумгарнер до следващата година, може би. Може той да премине в друг отбор още лятото, преди края на трейд дедлайна, да премине чрез сделка, ако бъде привлечен Харпър, защото съмнявам се да задържат и двамата Сан Франциско. Иначе Сан Диего, ако е агресивен, е отбор, който има доста талант в аутфилда, и Харпър би бил още по-добро попълнение в аутфилда. За момента аз лично моите очаквания са, че мисля, че White Sox ще подпишат с Bryce Harper, защото те изглеждат като отбора, който най-много желая, отбора, който е склонен да плати най-много за Bryce Harper. Не мисля, че Padres са склонни да платят много, не мисля, че Giants са склонни да имат двама играчи, рискувайки се междувременно да платят и такса лукс. Не смятам, че също така другият отбор, който желаеше Харпър, беше Лос Анджелис Доджерс. Не смятам, че Доджерс миналата седмица, при 2 седмици, взеха AJ Pollock, така че и те са аут. И Филаделфия е другият отбор, който смятам големите играчи за Брайс Харпър да останат в Филаделфия и Чикаго Уайт Сокс. Мани Мачадо пък междувременно излезна една интересна статия в ESPN, че Мани Мачадо се бави, защото изчаква Янкис да подновят искането му. Говори се цяла зима, че когато още беше по-засилен интерес към Мачадо от Янкис, че Мачадо е склонен, че Мачадо най-голямо желанието на Мачадо е да премине в състава на Янкис. И като цяло няма, както вече казахме, Янкис според мен са аут от играта за Мачадо. Те имат предостатъчен брой инфилдери, имат предостатъчен брой играчи, които могат да играят на позицията шортстоп. Мачадо няма да се върне на трета според мен. Едва ли ще се върне на трета Мани Мачадо. И да, също така за него играчите. Всъщност не знам, Сан Диего. Според мен Мачадо е играч, който ще иска повече пари. Така че няма да е Сан Диего. И според мен и там играта се ще между Филаделфия и Чикаго Уайт Сокс. Аз лично абсолютно не изключвам да бъде. Да има. Филаделфия да се озлати с двамата в състава си. Това ще бъде нещо много, много, много ще бъде. То не е нужно да казваме, че ще бъде много, много силен офсизън за отбора на Филаделфия.
ще бъде много изненадващо за отбор, който дори не стигна до плейофите, които взеха сега Jet и Real Muto. И не се знае. Дивизията, разбира се, дивизията NL Isток си завръща чара. Това е абсолютно със сигурност. И последната новина от трансферния пазар е по-малка. Тя е завръщането на Къртис Грандерсън към отбора в MLB. Бивши играч на дългогодишния герой на Mets се завръща в дивизията, като Къртис Грандерсън е играч на Miami Marlins. Аутфилдър подписа с Miami Marlins за една година. Помните, че Къртис Грандерсън игра 3 или 4 години в състава на Mets, където стигна до световните серии с тях. След това пребина игра в Milwaukee, довърши сезон 2017 година, прекара в Торонто. Това са всички новини от трансферния пазар. Бира се, той започва да се разгорещява, да се нагорещява, така че е Hot Stove. Real Muto има нов отбор, Boxburger има нов отбор, Grandersen има нов отбор, и съответно Harper и Machado са все по-близо, може би, до развой. Разбира се, интересното е, че много, много повече излежа просто от игра на кой ще даде най-много пари, защото излежа един вид стратегически цялата ситуация около Харпер, около Мачадо. Интересни са и новините, че те се изчакват,